Хоста хора, аз съм Боко и това е giveaway на аватари. Това е един от аватарите, които съм... Това е един от аватарите, които съм правил. Ето този крипър тук. Знали, аз го така доправих някои неща. Този аватар го направих за The Golden Creeper. Така, ако искате да се запишете, в коментарите трябва да напишете запис и на какъв ще е аватара да опишете. Нали да кажете какъв го искате. За да се запишете, пак казвам, записвате, да опишете запис и се абонирате за ето този човек, TrollFaceWTL. И като се абонирате, аз ще го питам, нали, ще видя вашите никове, ще го питам дали са се абонирали, така че нямам как да измамите. И да. И ми да, записвайте се пак. Вече за трети път го казвам, това е един от аватарите. Просто трябва да напишете запис, какъв да е аватара, и да се субскрайбнете за TrollFaceWTL. И да.